Здравейте, Милова, и добре дошли в Offroad Mechanic Simulator Prologue First Job. Мили мои, причината аз съм тук долу, където съм в момента и вие ме виждате, е, че вие още не сте се абонирали за този канал. Разбира се, аз правя етап и се изкачвам лека по лека нагоре в YouTube пространството. Благодаря на вас, но, мили мои, забравяйте се абонирате за този канал, ако нещата, които са в него, ви харесват. Така, какво имаме днес? Имаме една игричка, вдъхновена от игрите, в които може да си повъркваме по автомобилите и да правим разни неща с тях. По принцип аз не съм фен на тези игри, които чувъркаме прекалено много. Трябва да има нещо, някаква историка, нещо. И точно в този тип механик симулатор са успяли. Разбираш, това е демото на играта. Първата работа, която ме да направим, играта в стрим струва 20 евро. А това е само демото. Дали ще има по-нататъчни клипове на тази игра? Не мога да кажа. Нямам още усещането, за да ви подхлъзна. Но, мили мой, пожелавам ви приятно гледане, затова дайте да влеземе в играта. Даваме play, даваме тук. Тук съм пробвал само да видя как върви. Даваме new game и казвам приятно гледане. Да видим, да почнем да ремонтираме. Я да разгледаме какво имаме първо. Разбира се, имаме тук някакъв storage warehouse. Here's your warehouse, here you... can preview all accessories. You can browse 3 main categories, basic parts, additional parts, accessory and all. Така, тук ще си складираме явно абсолютно всички неща, които си купуваме. Добре. Братле. Чакай, бе, едно по едно. Какво става? Аха. Press E to open the warehouse. Празно е, момчета, няма нищо. Press E to display the tutorial. Ама добре, няма, не ми трябва все още туториале. Но тук имаме лаптопа, който... от the PC you can browse the store, the parts and supplies used for in the field. Така, добре, това са, тук си купуваме разни неща. You can also access your email box there, където ще ни дават, почтата, в която ще ни дават нещата, които трябва да правим, мисиите. There you will find important information, new orders and more, remember to check it regularly. Добре, ще го чекваме регулярно. Тук имам подемник. Колко много искаме да имаме подемник, мили бой, в Монбазо, разбирате ли? Колко много, за да не се бутаме с тази количка отдолу. To remove vehicle between parking spots and workshop, you must press E on any spot on the floor, even you see map on your workshop, then you can click anywhere and select from the list. Окей, добре, значи като дойме тук и нацъкнеме, си преместваме къде да ходи превозното средство, но си ние още нямаме превозно средство. Така, я да разгледаме тук, добре, поемаме тук, така, тук няма нищо, брат. Добре, каква е тази машина? Тази машина е за гумите. Ето, през 1 и 2, to switch between merge and split models, modes. To combine the tires with the rims, use a mounted machine. For this purpose, please refer to the following instruction manual. Така, така, напред, назад, наляво, надясно. Така, тук имаме добре. Rotate head. О, това ще е много кофти, след че трябва да го правим с скролчето на мишката. Така, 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 стига толкова. Ще го учим в последствие. Дайте да видим сега какво става тук. Go to email. И тук в ляво ще виждате ли? Hey, beginning. Естествено, брат. Кой друг да е? Патрик ми е писал, братле. Патрик. I learned that you recently came to our grandmother's workshop. Това е workshop-а на баба ни. Баба не е била монтьор, имали сме баба, която е била монтьор, няма проблем. I hope it doesn't divide too much from your ideas. The old lady put a lot of work and get into it. I'm Patrick, an old friend of hers. Патрик, какво си имал ти с моята баба? Не съм чувал никога за теб. Дядо знае ли? I'm Patrick, така. I took care of the workshop after she left. Значи не дядо ми, а Патрик се е погрижил за сервиза на баба ми. Усещате ли колко е завързано? Тук ставаме като латиноамерикански сериал. Така. If you need help figuring out what's where, you can count on me. Патрик. In addition to the workshop, your grandmother also left only one of her favorite cars. Баба ни оставила, братле. Автомобил. Nissan. Watcher. Или това трябва да е някакъв Nissan нещо си. Watcher. Until now you've kept it in place, but now according to her, I'll deliver it straight to your garage. It may require some repair, but after all, you're a mechanic, so it's a piece of cake of your... Да, не съм механик, момчета. Работил съм веднъж два пъти в един сервиз там, ходил съм да помагам. Знам тук ляво, криво ляво, кое е гума, кое е джанта. Така че, дайте да видим, ще стане тук с Nissan, като дойде. Exit. Ето го Несанчето. А то това е патрулче, бе. Това е Несан патрулна, така ако не се лъжа. Кликвам на Vehicle to enter Modification Mode. Така, it is divided into 4 areas. Chassis, body, engine and additional parts. Така, с от 1, 2, 3, 4 мога да си
сменяме различните нива на автомобилата. Check the damage level of your car, open the diagnostic menu. Имаме даже диагностика by air in car modification. Then check button or click the orange button on the panel that appears in the way to do diagnostic complete. Бре! Чакайте, клик на vehicle and modification mode. Добре, то е сега, като това е тук. What? Modify parts by holding. What? Едно. Добре, имаме едно. Две, три. Това е двигателя, тук имаме по това, тук имаме по това. Пускам диагностика. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Гледай какво става, братле. Гледай какво става диагностиката, какво прави. Кога диагностиките разбират, че имате спукана гума, не мога да разбера. Това трябва ние да го разберем, да сме майсторчета. Я да пусни тук още една диагностика, мога ли? На енджинът диагностика, а тук е диагностика, не мога, стия толкова, как излезе. Добре, разбрахме тогава. И сега какво? Мале, братле. Какво беше това? Аз не разбирам какво правим, чакай малко. Какво е това? Mod Assembly. Не само така. To go to part. What? Hold down to remove the part. Ама не мога ли си приближа малко? Много ме е далеч, нищо не виждам. Чакай се, аз трябва да видя тук в дясно какво пише, бе, брат. Unmount. Wheel 4. Така, 4 гуми трябва да махнем. Front shake absorber. Така, двата предни амортизьора. Да, двата задни амортизьора. Предните пружини, задните пружини. И четирите, което и да е това. Добре. Диска, примерно. Така. Как поправим се? Как се върта тук? Ага. Добре, дайте ми малко време. Трябва ми време. Как го махам? Аха, задържам. Добре, махаме и това. Така. Да ги изкараме едно по едно, а? Какво ще кажете? Чайте да махнем първо джантите. Бате! Не кефи, че са направили звуците такива, които трябва да бъдат. Така. Сега. Не. Дай тук да махнем и задната. Айде. Ще ми трябва време да свикнем с контролите. Така. Трябва да свикнем просто джантите и да запишем тук, че сме ги свалили всичките джанти. По-нататък ще продължим с идеята какво трябва да направим, защото малко ми е тъмна Индия в момента. Доколкото знам, трябва да сменим тези части, да ги свалим, после отиваме да ги купим, после да вземем пак да ги сложим и тогава вече да излезем да тестваме автомобила. Не знам. Така, махне Front Shock Absorbers. Така, я да видим сега Front Shock Absorbers. Ето тук. Как ги махаме? Не, бе, тук искам. Какво имаме тук? Имаме болт един. Тук имаме три болта. И гайка ли, бе, братле? Е, не мога ли само, защо и гайката и болта трябва да махаме? Не мога ли само едно? От кога махаме двете неща? Така, сега идваме тук на другия. Значи тази игра наистина е за хора, които много обичат да въркат разни неща. И това е, отнема супер много време, защото въртли тук да си човъркаш тези болчета. Аз имам приятели, които от години са в бизнеса с ремонтирането, с правенето на ремонти, с сервизите. И тези хора не се умарят, бе, въртли. Тези хора не се умарят, така е малко. Те си бачкат там, правят си някакви неща. Къде ми е задния амортизор? Правят си някакви неща, готино ме, взимат си някакви кинчи и са те, разбираш ли? Аз не мога да си го представя, цял всеки ден съм омазан с масла, тук ме е готино сега. Върхам си, тръгвам си, не трябва да си даде да си мога да не се мия. Така, махаме задните, махаме предните. Предните и задните пружини трябва да махнем. Я да видим как ги махаме тия пружини. А, директно ги махаме. Това е много сладка тази работа.
Добре, я да видим сега напред тук, за предните как ще ги махнем. И тях ли само така? Едно движение, красота. Ето аз само... Викайте, аз мога само да махам пружините. Викайте не за, за пружини. Брейк калипърс. Това са... Трябва да махнем... Я дай тук. Вече ми зависи от толкова въртене. Трябва да махнем спирачните апарати. Мога ли от тук да ги махам? Десно. Така. Сега от тук отиваме отзаре. Представяш се, въртле, да дадеш 20 евро да играеш тази игра. Това трябва да си наистина голям фен на разглобяването. Ама виж сега. Трябва да играем игри, от които мога да научим някакви работи. Не мога само да играем някакви тъпи игри, ето само се мърдат някакви картинки. Сега тук, братле, научаш кое, след кое, утре като ти купиш кола, братле, и като следиш пред блока и трябва да си направиш там колата, ще питам кое, кое е накладка и кое е спирачен апарат и кое е диск. А, като отидеш в магазина и друго си да знаеш, братле, тогава знам какво да сменя. Така, go to mail. Не, не ми трябва да ходя до mail, трябва go to store. Сега, какво трябва да си купиме? Трябва да си купиме Breaking System. Трябва да си купиме 4. Той има ли значение за какво е? Nissan. То не е Nissan, то е... Nissan. Nissan Watcher. Ето го нашия Nissan. Но даже има и значение, братле. О май гад. Некви да е. Breaking System. Така, я да видим. Breaking System. Long Rider Guardian Original Brake Clipper Jeep Ranger. Ама добре, тук трябва начин да напиша Nissan горе. Ние да видим. Ама на Braking System. Как го мърда? Аха, аха. Аха, надолу. О, брат, това е много гадно. Това е много гадно, момчета, защото на мен не ми работи скролчето на мишката. А, ама смога и така. Така, дайте да намерим първо къде са ни Nissan. Форд Nissan, ето го. Колко ми трябва? То пише ли предни, задни, трябва да има разлика, въртле. Аз ще купа 4 пъти. Няма значение предни, задни, купувам всяки. Така, какво ни трябва? Suspension. Я да видим сега къде ни е Suspension. Jeep Wrangler. И тук имаме Форд. Имаме Форд още. Не, не бе. Чакай. Nissan. Rear Springs. Трябва да вземе две задни пружини. Две казах. Така и предни пружини също две. А чакай, тук има и Nissan Front Shocker Absorber. Купуваме две, защото по три купуваме. Original Rear Shock. Това са задните два. Стига по три, по два. И какво ни трябваше? Пружини предни. Аз ми купих, бе, брат, лентите. Original Brake Caliper. Original Front Shock. Така и Original Rear Spring. Значи трябва ми фронт. Я да видим предните къде са. Фронт, фронт, фронт. Къде са? Toyota. Mitsubishi. А как са ги написали марките, вратленци? Nissan. Front Springs. Ето. Предните. Тайър. Четири гуми имаме тайърс. Какви тайърс? At One Wheels. At, ето ги. Тайър At On Wheels. Тук трябва да купиме, братле, как 120 лева гумата? 1, 2, 3, 4 гуми трябва да купиме. Така. Купуваме ги и Rim Nissan Watcher. Ето ги задни, така ето ги джантите. Nissan, къде са ми? Те, какво беше проблема с тия джанти, дето имах? Няма проблема, са били криви нещо. Не може да ги изправим, каква е тая? Това този сервиз, не мога да изправим ни джанти. Ето Nissan Watcher Felix. Вижте, има различни джанти, бе, брат, много си правим и някакви тунинги, бе, тя играта ще излезе много интересно. Супер, добре, сега, не знаете, additional parts, я да видим. Не, аз колко при аз разполагам с 13 000 лева, братле, това означава, че мога да си купа всякакви работи. И я да си го направим малко, бе. Ето, ми прекъсва звука. Nissan Original Bumper. Е, ма тя си имам така, тунинг кит. Тунинг кит, братле. Nissan Watcher Speed and Range Rate Tuning Kit. Nissan Watcher Raptor. Не, чакай малко сега, дайте да видим тук какво имаме. Имаме по два, имаме два вида, едното е Raptor, другото е Speed and Range. Кой да купиме, бе? Те са на една цена. Вижте го това сега как е. О, гърът ли. Тук мога да правя много сепени машини, бе. А той има фарове. Да вземе то сега. Купувам го, братле. Winches. Оу, задължително ще вземем една Winches.
Каква имаме? Winch, winch, winches. Има ли значение каква е? Тежки са по еднак, те всички са еднакви пари. Не знам коя, коя много ме кипи. Е, тази червенчкото. Бате, е тази купон. Някакво остане. Гауници. Ама той има оригинални и тук, аз вече тук. Трешолдс. Трешолдс? Кво е това трешолдс? Да, долу тъпенки. Тъпенките, братле. Имаме ли за нашия? Оооо, шин, братле, йове. Лев сайт и райт сайт. Момчета, почвам. Почвам. Ей сега, бъмпърс. Тук вече не ми трябва. Добре. Аксесорис, кво е това? И такова купувам, братле. Това е крик. Специален крик за... О, и такива купувам. Това са колани. Ще си ги взема, да ги имам. Така, сега как ги купуваме тези работи? Чакайте малко, едно пълно. Как ги монтираме? Какво става тук? Това за какво ми казва? Трябва да слагаме... О, тук ще е трудно, момчета. Слагаме джантата тук. Взимаме една гума. И сега тук е много трудно, момчета. Оп, оп. И сега какво? Как го пускаме? Мув така. Чакай, то трябва да дойде в някакво перфектно положение. Това ще е проблем. Това ще е проблем, момчета. Не ми работи скрол на мишката. Това ще е голям проблем. Оп, край. И сега какво? Това не знам как го направихме, да го направим още 4 пъти. Тук с мишката напред, назад, така. А просто избутваме. Омага, братле, ние просто избутваме гумата и джантата. Добре, не е толкова трудно, колкото изглежда, момчета, като го усетите е супер елементарно. Готовното е, че това зеленото винаги си, ако това зеленото винаги си получава. А тук ме за слагане на джанта и за махане на... Аха, разбрах. Добре, както и да е. Тя, обаче аз искам тук да дойдем и да видим тук в Warehouse. От тези работи ги купих къде са. Additional parts. Ето ги. Additional. Мале. Accessories. Така. А, да, не, не, не искам да продавам нищо. Искам да го слагам. Как ги слагаме? Дайте да видим. Така, сега. Трябва да започнем да слагаме някакви неща. Първо ще сложим пружините. Как слагаме обаче пружините? Я видим сега. Едно. Пружините. Хоп. Имаме ли пружина? Плей, така. Аха, и сега си избираме. Окей, добре. Значи цъкаме, задържаме и после то ни дава да избираме. И понеже пружината е така елементарна, а то не показва какво липсва. А, добре, изи. Окей, супер, момчета, радвам се. Всичко е 6. Дайте да пия кафе. Дайте съм заспал като... Днеска събота сутринта. Аз съм станал. Без един душ. Прах се на кафенци, викам, че я съм да мога да нещо, да играем нещо по-спокойно, което не трябва да излизаме. Да изпадаме в някакви крайности. Чай е малко сега. Чай се приближа, че от толкова далече не ми стига ключа. Така, сега какво имаме друго? Тук имаме задния такова да сложиме. Те не са толкова тегавите игри, бе, братле. Аз ще свикна, ще стана супер тук сервис, сервис маняк. Така. Така че ако имате някакви проблеми, момчета, заповядайте в сервиза. Бегеник, идвате. Ще сменяме масла, агренажи, какво покажете, каквото имате нужда, ако не, оставате автомобила, когато е готов. Няма проблем, няма се притеснявате. Опа и вие колко и карате. Аз съм се оставил така автомобила в разни сервизи, като отидат няколко дена, автомобила ми блъснат. Има тук един сервиз в Бургас. Преди години се закарах колата и отивам се. Закарваме за смяна на масла и филтри, нали? И отивам след 4 дни, когато ми блъсната отстърни вратата. И аз казвам, че да. Какво става тук? Какво става? Тук е наред. Тук е моята кола, няма ли да стане? Давай, давай, как бе? Е сега, не. И аз отивам и гледам и ми казвам, момчета, моята кола е блъсната. А,
как ще блъснате? И аз си показвам вратле, вратата ми е огъната. Тя беше врата. Тя беше кола с две врати. И беше очевадно, че колата ми е блъсната, разбирате ли? Защото ти вижда, братле, тя вратата е така. Ами то беше така, не? И аз като видях. Имайте предвид, че аз като си карам колата на сервис, винаги я карам измита, изчистена и готова за сервизиране. Така че да му момчета да вземат да работят веднага и аз после да се взема и пак да измия. Не. Но наистина гледам колата ми да е чиста. Викам, ой, викам, ти майтапи се правиш с мен, викам, аз знаеш всеки път, като си карам колата е изчистена вънка, вътре и всеки път си я взимам кочена, само нали това е допълнение. Направо ми стана лошо, момчета. И си взимам колата аз, вече, в смисъл, нали, нищо оправим си. Взеха, наистина, бяха го оправили, то се лечеше там, къде е вдобното, но няма проблем, нали. Взех си колата и повече като от сервис не съм стъпал никога. В смисъл, така че и тогава вече, нали, гледам, намеря един сервис читав, да си карам колата само там и никъде другаде, за, и за най-малките неща. Просто защото най-голямата грешка, която мога да направите, примерно ако някакъв сервис ви подлъже, да продължите да ходите там. Или ако примерно ходите на различни сервизи, това също е голяма грешка. Да, верно. Някакът като ви изложи, трябва да ти някъде другаде, но го малко, малко. Трябва да имаме някаква идея какво става. Така, не ми каза аз какво да правя. Modifying the engine. The modifying the engine, press and hold on it, then you can choose between the engine and push it. You can also repair them basically. Така, така. Какво така? Така. Какво? Мога да апгрейдна ли бе? Full repair, $5,000. И аз много пари изхарчах. Ей, худи. Мале, аз тук не мога да цъкам. Добре, дайте ми една идея. Дайте, какво става тук? Мога ли нещо да правя по Боди? Това е проблем. Махнах се предния капак. Чакай малко. Дайте видим какво искат тук от нас. Go to email. Аха, completed. Така. Има два нови имейла. Пеник, I saw how you detail with the old Nissan. Good job. Good job, естествено, братле. Аз съм тук. Аз съм човек. There's also one thing that might interest you. The off-road community in our town organize different competitions and this made. Така, имаме състезания. The upcoming competition is specific, right? Its rules are simple. You have to follow the roads set by the flares before leaving. It's a good idea to get professional equipment such as witches and и трапс. Добре, аз му го направя. I don't know what kind of cars you've driven before, but remember, that is the off-road equipment. You don't need to save shock absorbers. Добре, ще го вземе. Това ще ходим на състезание. И така. Конечно, you have reached level 1, така, to skill points, opportunity to participate in tournaments. И компетенция, така. Охо, супер. Така. Go to store. Не искам да ходя до стора. Искам да дойда тук и да разбера как да си сложа другите неща. F1, какво е? To do list, ама аз не искам, бе. Чакай малко. Имам проблем, учета. Махнах си и това. Махнах си... къде ми е предния капак? Не би дава да слова предния капак. What? Къде трябва да тъкна да слова предния капак, въртле? Ти лут ли си? Аха. А, шит, най-накрая. Добре. Тука са двигателя, какво беше това? То не мога да го... То не мога да цъкам. Full repair. Не мога да си го реперна даже. Не знам, както и да е. Какво трябва да направим друго? Остана? Go to store. Не. А, in progress. Добре, ама аз как тръгвам? Откъде си? What? Ага, if you want to leave the garage, interact with the garage door using key, there will be...
Айде, тръгваме, отиваме на състезанието, момчета. Та въпросът е обаче Protection, Winch, Additionals, Norhill. The hood is not mounted. А как да го маунтна, бе, брат? Как да си маунт на предния капак, бе? Какво става, бе? Нещо направих аз. Hold down to... Oh my God. Добре, готови сме. А къде са ми частите, аз искам да разбера. Аха, ето ги частите, братле. Winch. Веднага я слагам, братле, тази Winch. Ето. Бъмпър. Чакай се отдалеча малко. Чакай, чакай. Гледай какво става сега. Гледай какво става. Норхел. По-големи. А така, брат. А така. Дай му. А така, отгоре тука слагай. Тук нямам нищо, но имам фарове безброй. Гледай. Тека, дей си мисля, че аз на баба ми, че аз се появя с, както баба ми го е карала тоя джип. Аз се появя както аз искам да го карам, братле, разбираш? А тука нещо трябва ли да... Готов съм, е. А, съвсем друго казва. Шнорхили, морхили... Чакай малко само, тука отзад трябва да има... Тука отзад трябва да се слага по принцип, съм виждал. Направихме задната броня. И тук отзади съм виждал по принцип тея... Тук няма какво. Къде стои тоя крик, бе? По принцип отзади съм виждал да се закачат криковете и тук, ама... Може и тук да нямаме крик в случая. Я да го видим, братле. Тук не може с една гума да сложа, бе, братленци. А? Не само Wrench, Spare Wheel Holder. Тук не може да си купаш една гума, я да видим само. Искам като излизам да съм аз да съм човек, разбирате ли? Не мога тук така да излизам без резервно. Ако стане нещо с тази резервна гума, къде е тук, не съм? Е, тая беше. Така, и тайъра беше, ей тая. Ма не мога тук така, бе. При мен няма случайни неща, бе, момчета. Слагай тук това. Вече съм професионален гумаджия. За те от вас, които... Зимата идва. Така, зимата идва, трябва да сме подготвили. Чакай, бе. Go to parts. Не ми трябва да се сложа тук гумата. Виж, що не би дава, бе? Не става, момчета. Тръгваме си. Имам ли вече всичко необходимо? Предполагам, че имам повече от нещата, които трябва да имам. Айде. Отивам да караме. Много ме интересно те как са направили това каране. Дали е готино? Я да видим. Four wheel drive was invented by Brown Johnson през 88 година. Я да видим сега. Press B to start stop the engine, left control to engage, disengage the handbrake и hold down to hold the... Аха, добре. Press C to exit the vehicle, C to switch the camera view, press 4 to enable the hood, така. WSD караме, change rev limit, VR3 zone, така, тахометр, green temperature, decrease, мале, ние трябва да гледаме и това. Switch the next previous driving mode, driving... Така, едно и две. Мале, момчета, аз не съм сигурен, че ще мога да се оправим. Left control. Добре, дайте да тръгнем тогава и да видим какво става. Как сменям как?
Мале, братле, чакай малко. Ставаме пак с ново. Какво беше? Поправим се. То не тръгва, бе. Too low. Increase it. Аха, т.е. ние може да си контролираме и колко проте да вдига. Стига, братле. Айде, само на задното тук, момчета. Как приключвахме? Четворката. Леко, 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 че после няма кое да прави тук, нямаме майстори. Next. Едно. Така, тук ще пуснем 4 по 4 тук. Мале. Леко, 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 леко. Аха, тук вече може и само назад. Момчета готнува, аз си обичам малко шалко. Хареса ми. Я пусна тук 4 по 4 тук. О, тук трябва да локнем май different па. Ай, локвай. Леко, леко, тук какво по края, по края. А, така, леко. Леко е така да не влизаме в коловоза. Да имаме минимално щити после. Леко е, леко е. О! Тук през водата се запуши. О, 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 о. Чакай малко се. Проблем, момчета. Проблем. Добре. Излизам. Така. Да. Къде има тук едно подходящо дърво. Да се вържеме някъде. Я да видим от тази страна. Е, тук мога да скачам. Добре, как го избирам? А. А, така, добре, сега трябва да дойда тука. Така. И сега как пускам? Аха, F. Как използваме с GF? Аха. Леко, леко, леко. Дърпам ръчната, чакай. Така, и следваме. Трябва да се разкачиме. Как да си взема хайт? А, трябва да оставим първо. Как я оставим, брат? Как оставим? What? Как оставим това? Аха. А, това мога ли да си го взема? Мога. И как го... то хай да срек за тайта. Май преклено рано го маха. What? Ни напред, ни назад, момчета. Добре, проблем. Много сериозен проблем, момчета. Чай се. Ще ми стигне ли тука?
Чакай малко, бе! Как няма да се измъкна аз? Няма да се измъкна, ама... Хайде! Стой! Дръпни ръчната. Излез. Отново правиме същото. Въй, викам, мале помислих, че... ...че тръгна джипа назад. Така, добре, минахме го това. Как да махна... Ей, така, 4 по 4 ще го караме, няма проблем. Хайде по-напред. Тук мога леко да заключваме диференциали. Чакай малко. А, така. Давай, няма да го отпочвам. Айде газ. То трябва да е спрял, за да мога да превключвам. Газ, давай, брате. Давай, моето момче. Леко. Дай газ. Лере, бъй ромче. Дай. Леко. Газ. Добре, заключвай предния и задния диференциал и дай газ. Надолу трябва, бе обратно. Леко тук, леко, сръчна леко. Яко е направена играта, бе. Как така, бе? Яка е малко, бе. Я го изпуща. А, не дай. Е така, лекичко. Без да натоварваме покачването. Леко. Че отдолу отидох диференциали, всичко замина. Добре, дай да заключим тук нещо така, хоп. Хайде още един път, заключваме и предния задния диференциал, газ. Тук да го изкачим това, добре, само да го изключим, давай. 4 по 4 ще не стигне тук, хайде. Харесваме това, че почти не засядаме, братле. Значи доста добре се справяме, леко. Сега на къде? What? Тука? А, тука не слизам, братленце. Как ще слезна от тука? Пилото сега. Слезвам. Трябва да се пусне. Леко. Браво. Харесва ми това, че сложихме големи брони, че сложихме всичко повече, отколкото играта искаше и ние го направихме. Супер, хайде. Ще правим броня, май. Ако го бяха направили да падат някакви неща от джипа, тиеш да е ужас, братле, не мога да си го правим после с автомобил. Леко отзад. Имам шнорхел обаче. Давай, включвай тук. Всичко. А, така, оставяме само 4 по 4. А, така, дай. Харесваме, че и колата не прегрява, всичко е
долу много, видите къде са температурите на водата, на маслото, на диференциалите, всичко е, всичко го държиме в много добро. Ако, примерно, долу диференциалите, както 110 градуса прегрят, ще стане много неприятно, момчета, повярвайте. В случая ние все още се умяваме да ги държиме в някаква добра температура. Обаче тук сме много дебели нещо, не мога да минем. Как така, бе? То не мога да мина. Може да се кача тук на тази скала. Тук съм дебел, не мога да мина. Това е проблем. Чакай, аз не дръпнах. Не дръпнах ръчната, как няма? Вижте, тук сме огънали лек па. Тук сме огънали па. О, имаме да... Май имаме някакъв демиш, нека да няма. Така, сега обаче ми трябва лебедката. Мога да се стигна тук лебедката, така. Не мога. Трябва да дам малко назад. Колко истинска е направена тази игра. Е, защо? А отзад, мога ли да закача нещо? Не мога нещо, бъде. Мале как се заклещих тук. Има ли някакъв начин? Дай да изкопаем тук някаква дупка. Ако трябва да я бутна тази кола или да я махна... Какво се катеря по колата? Чай да я махна ръчна. Махна. Аз съм наръчна ли? Искам да дам назад наръчна. Лошо. Лошо. Ти трябва да викаме помощ тук от някой. Помощ, приятел. Затлещих се много сериозно. Защо не мога да се използвам крика? А, мога! Добре. Как го използваме? Две, е... Ей, тук искам да повдигна задницата. Как го слагаме? Оп. Аха. А, какво ще кажете, момчета? Добре ли е работата? А, о, не разбира ли от такова? Дръпни тук ръчната. Чакай. Излез. О, не разбира ли от... Оффроуд. Не, така не ми трябва. Трябва ми тук е това дърво. Леле. О, къде отиваш бе, моето момче? Къде отиваш тук? Ява по-близо. Край. Дърпни тази ръша. Много. Така, сега дайте да се вземе тук. Ти не стигна ли до тук? 7, 8, 10, 11. Греда. Късания. Тя си взема страпа. Късания това, бе, братле. Как така? Ще успеем да се измъкнем от тук. Това е единственото дебело дърво. Аз мога ли... Аз мога ли да мина от друга страна, бе? Я влезе. Аз мога ли да мина от тук? Много съм дебел, брат, не мога мина. И защо засяда тук всеки път, бе? Ай, стига, бе. Тук сега мога ли... То не ми стигаш един... Тия, бе, брат. То не ми стигаш един метър тук, бе.
не ми стига тук един метър, бе, братле? Това означава ли, че... Бързо! Бързо, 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 бързо! Слагай го тук, слагай го, слагай го, слагай го! Не съм го сложил. Та от тук, ако мога да фана... Един метър не ми стигаше, бе, братле. Ха! Не ми стига един метър. Как така, бе? Я влез малко. Така, това не е ли един метър? Я опърни ръчно. Каралта на кантар. Не мога тук да влез. Аха! Я да видим сега. 6, 7, 8, 9, 10, 11. О, ес! Каралта на кантар, братле! Я да видим сега какво ще стане. Супер е работа. Добре, беше на кантар. За малко мислих, че няма момина никога. Дай си вземе и това. Айде, продължаваме, момчета. Хареса ти, че има, някакво предизвикателство, не е само трябва да мислите, тази игра ще излезе много як. Тук е изи, така че може да си го караме на нормалното 4x4. Тук ли трябва да мина? Чакай, дай му малко пауър. А, как така бе? What? Има етап ли се направи тук, защото вижте, паднахме в... Паднах в някакъв... Как попаднах тук в тази ситуация, бе, братле? О, га! Я дай тук това. Е така, микне внимание и после викаш трактора да те вика. Айде. Да, сега трябва да се изправим, защото гледай как съм са... И попаднахме в чакай, добре, дай да се... Откачихме ли се от... Попаднахме в сало, е? Коловоза. Няма проблем. Айде, дай. Така, леко, леко, че виждам някакъв дънер. Маля, момчета, един час вече играем само демото. Обаче, добре, пускаме малко да се охладят диференциалите. Те се охлаждат, като не сме ги зацепили. На къде съм? Ето, ето финала. О, гъбра! Е, и ще керим отиде колата. Какъв подобаваш звук? Винаги дръпайте ръчната. Я да видим сега какво става. Супер! Я да видим сега какво ще ни каже Патрик. Go to mail, new. One skill point, бля-бля-бля. Така, one skill point, бля-бля-бля. Exit, exit. Сега какво трябва да направим? Имаме ли нещо? Я да видим. Information, jobs. Jobs нямаме. Completed, new. Hey, Becca Enik, how is the mode? After your first competition, let me tell you, over time you can become addicted to it. Let me also remind you that after ever return from a road, it's a good idea to inspect the car and diagnose the damaged parts. Аз ви казах, всяко нещо си има, какво беше, какво беше, бе, братле, си има дръжка, имаше нещо, но сега съм го забрал.
Я да видим сега. Inspection. Inspection, а как се сръбеш? Я да видим. Гей, какво става? О, гъвратле, то всичко е дроп. А то прави инспекшн на цялата кола, така ли? Добре. Я да видим. In this panel you can expand your workshop by buying new upgrades with skill points, money or money unlock new garage levels will help you така. Player panel. In the next panel you can upgrade your skills, buying them out is crucial to your така. Значи от тук може да си купуваме за гаража някакви неща. Как си купуваме? Три точки дадахме току-що. Ама аз мога и пари да дам. За какво? Oil drainer, storage и workbench. Helps remove rust from parts. Това е готово. Добре, какво имаме още? Какво да си избереме? Oil drainer, не ми трябва. Storage. $2000. Това и това. Купувам всичко, братле. Що ме тука? Player panel. Я да видим. Better planning. Тук паркинг слот. Добре, warehouse manager. Return. И сега какво има тука? Автомивка. Стига, бе, верно. И може си го... И може си преместиме тук, това. Айде, момчета. Ете. Много ясно. Трябва да има тука да го измиеме. Това да не е само да караме. Тука да си правим на рейнджери. Аз много обичам си мия колата. Гледай. Красота. Има ли някъде на колко процента е измита? Ето го да не се прибия. Гледай, красота. Има един пич, дето ми е коли в YouTube от 100 години го знам. Кар детайлинг някакъв. Брутален. Айде, хубаво така под калница тук, каресичката кал се е да събрала да не фаща ръждица. И тези не са ни като почнат да ръждясат, вратли, и няма отърване. Оп. Браво, бе. А отдолу трябва ли да мина? Я да видиме. О, братле. Аз ви казвам, бе. Трябва да преди да почнете да правите нещо по автомобила, той трябва да е в перфектно състояние. Не мога така да ми карате автомобила и той е целият в кал, брат. Аз съм един майстор, ще ви върна колата. Ще ви кажа, бе, братле, аз тук сминих 2-3 неща. Но всъщност не съм ги сменил, май. Топо. Колата ти беше дроп. Какво ли съм изчистил сега? Къде има още кал? Тук отгоре, ако се качиме... Добре, къде си отиваме? Моля, премести тук колата обратно. А така, чисто ново, братле. Ма няма демидж, бе. Вижте колко много го чукахме и пак няма проблем. Трябва да го направят някакъв демидж. Re-completed. Task completed. Имаме нова. So you know the issue now, you could you help me a little? There are part of my courier's chassis somehow makes stranger noises while driving. I don't know much about cars yet, but a good friend of mine recommended you to me. А тук вече взимаме на някой на Пабло Сахар, на Пабло Ескобар, братовчет му. Така, ето. На Пабло Ескобар, братовчет му. Я да видим сега. Вече почваме да работим, момчета, по други автомобили. Пускам тук демидж. Инспекшена и поеме rear brake disc два пъти, rear upper control arm два пъти и rear differential. Което означава, че аз трябва да дойда тук и да почна да работя, момчета. Rear differential, значи направо трябва да му махнем гумата на човека. Почваме с задния стоп. Ами той май задният диференциал е за смяна, но аз ще и задния стоп и той. Rear brake disc. Махаме апарата. Така. И махаме и диска. Така, диска сме го махнали. Сега трябва да махнем и пружината. И тая пружина. Я да дала тук. Първо да... Дай махнем тая пружина. Така, бе, дай гумата първо. Дай едно по едно. Дай, монтьор. Мили мое, много кифа играта. Не знам какво мислите, но ще разбера. Но играта не са много ми хареса.
Пак ви казвам, това е една от тези игри, които няма много действие. В смисъл, правим си някакви неща, тук чувъркаме си, ако са ви интересни. Така. За да разкачиме диференциала, трябва да махнем и тази стабилизираща штанга тук. Така. Така. Тук тези двете Control Arms са това. Да. Махаме и тях. Така и диференциала. Къде се държи диференциала? Диференциала се държи още тук на това нещо. Тук трябва да го... Така, амортисьора предполагам. О, имаме тук... О, то се държи на много неща. Ма що? Добре, от тук ще го махнем, ай. То трябва да махнем цялата штанга, разбрах. Така. Амортисьора казахме, само че първо ще махнем този амортисьор. Нищо не виждам рад. Така. О, имаме и тук и това. Стабилизиращата штанга ли, бе, братленци? Чакай малко, дайте малко по-така, да мога да виждам. Тя стабилизираща штанга тук се държи на... О, шит, братле, ма не трябва да махнем първо е това. Ела, ела. Чакай, чакай, не дай така да ми отиваш толкова надалече. Ела, че нищо не виждам. Мае... Така, сега трябва тук това да махнеме. И от другата страна също. Айде. А много бързо се придвижва това, бе, брат. Мало ли малко по... Така. Ей, тя пък с 4 болта тук. Нормално, те имат тампони тук, виднах всички. Всичките са еднакви. Така, и другото, което трябва да махнем е... Мале, главината ли трябва да махнем? Е, па сега се забъркам. Тук ме спечелиха. Махнем и тази ламарина. И... О, това е уста, братле. Вътре. Чакай, че съм забрал тук този амортисьор. Леле, момчета, това трябва цялото да го сгубим и после не сеща. Така. Махаме тук главината. Махаме ламарината, ето пази тук. И вадим уста. А друго? 4 болта от кардана. О май га. Айде, изкарахме го. Така, всичко е малко. Айде ги купим. Момчета, един час играеме демото само. Така, вижте го как сме го разфърляли тук. Ха-ха, брат. Я да видя тук до магазина да купим, да купим Basic, а така, сега какво ни трябва? Toyota Ground, Drive System, Suspension-а. Трябват ни Rear Upper Control Arm. Така, Rear Upper Control Arm. От това ни трябва две. Нали така, бе? А това е джип ли, бе? А какво купих аз? Нищо, ще имам. Това ли купих аз? Леле, имам ли пари? Няма да видим тук. На Т. Кълма на ОПРА са... То по такова ли е, бе? Плазбочен ред ли е? Ето го, Toyota. Toyota. Grand Courier. Original Rear. Original Rear Upper Control Arm. Така, купуваме те по $30, брат. Така.
която Gran Turismo Brake Discs. И какво беше другото? Rear Differential. Rear Differential, къде ще е това? Drive System, тук на Differential, тук ли е? Rear Differential. Тук е, да. А, тук е, ама. Toyota Grand Courier Original Front Differential, Rear Differential. 600... Мале, $600. Така, и Iconic Grand Courier Original Brake Disc Brake System. Отиваме, Brake Disc за Toyota Brake Disc Original. А то това са ламаринките. Brake Disc Cover. Добре, купуваме два диска. Готови сме. Тя обаче, тук чакай малко. Мога ли тук additional parts? А, мога бе, братле. Мога бе. Мога да му купя и additional parts, да го апгрейднем. Ама защото той и колегата няма нужда от апгрейд. Важното е да му направим нещата. Леле, момчета. Аз сигурен ли съм, че знам как да го сгубя това нещо. Така. Не, искам да махам нищо, искам да почна да слагам. Така, сега тука почвам да слагам момчета. Тя е да дойде тук, да ме е по-близко. Това ме прека. Ай, стига бе, вътре, даже запчатките ли се виждат бе? Тая игра, братле. Игяк. Тук сигурен съм, че като направим някакви апгрейди, ботовете ще ги забиваме супер бързо, брат. Така... Дай да пъхнем тези работи. Да не ги забравяме. Те добре, че те поне са читави. Това от тази страна. Така. Да не ги забравяме. Така. Пружините да сложим, че ги имаме. Те не изискват никакъв дор. Така. Тук тези работи да си ги сложиме. Да сложим и другото. От другата страна. Амортизьорите. Или по-скоро. Добре, айде. Те ще не сложихме и нови амортизьори. Не, да знам, така иска клиента. Има неща, които е хубаво да се, да се правят. Като правите някакви ремонти, да ги правите и тях, не да ги оставяте за друго време. Ама, айде, сега тук клиента не искал. Така, сега тук. А те това го завихме. Така, тук да сложим това. Така, от другата страна. Момчета, много неща тук мога да научим в тази игра. Не ми харесва. Не знам дали на вас ще ви хареса, ще допадне, дали ще успеете да изгледате цялото видео. Обаче, нещо ви го препоръчвам, защото ще дойде деня, в който някой от вас ще си купи такъв джип, ще знае, че тук има да предвираш на штанга. И къде се държи, как се хваща. Ето са те ги купуваме чисто нови. Так, слагаме, слагаме ги. Така, другата страна също. Така. Тук може да си монтираме вече тези неща. Айде, сега от другата страна. А, дисковете мога да монтираме. Така и така съм тука. Така, апарата. Нови дискове, нови накладки. Взехме ли? Само искам да попитам. Явно не. Ява от тази страна тука. Да приключим с това нещо. Какво? Чакай бе, не съм готов още, какво ми ви пилкаш? Какво ми пил, какво иска? Къде са му гумите на човека? Чакай бе, забрали сме това бе. То тук има още част, сега сме забравили. Оле, братле. Моля да приближим малко, че нищо не виждам, дали ще не ми стигат ръцете, братле. Чакай.
Много е трудно, момче, с това въртене. Така, са от другата страна. Как да отида от другата страна, бе, момчета? Ага. Така, супер сме. Давайте да слагаме и гумите. Так. Аз съм като на Формула 1, разбираш? Чакай, ела тук. Завърти. Трябва винаги на кръв да ги завървете, само да ви кажа. Така, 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 така. Готово ли? И сега тук трябва да дойда. Мили мой май, това ще бъде всичко. What? Не бе, не искам да идвам. Какво става? Готово ли? Я да видим тук. Трябва да му кажа нещо, че е готово. In progress. What? Forest Pacific Ride. Mud Busting. Additional of road race through the air forest. Go to the finish line as fast as possible. И защо трябва да го правя с този джип на човека джипа? Защо трябва с на човека джипа да го правя? Я да видим тук, поне да си купа една. Ама аз имам. Аз нямам ли? В този джип и за този джип ли трябва да купам? Той не е мой. Не си взема и една такова тогава. Fenders. Fenders. Я чакайте, защо? Тук какво беше? Чакай. Добре, и какво друго? Друго не ми трябва. Искаш да ми кажеш, сега трябвам с този автомобил тук. Шнорхел. Трябва ли ме шнорхел? Не ми трябва. Ай. Така, бе. С на човека, колата ще ходим. Нямам къде вече свърши. И гуми ли сме го сменили? Къде отивам аз с този джип, бе? Ти от ли си? Той е някакъв джип, дето ходи човека на пазар с него. До магазина, аз ще го карам през гората. Абсурд. Тук е работата, абсурд, момчета. Да успеем ли? Та, Тойота. Леле, братле. Добре, добре, вървим за сега едно купят. Давай, айде, натискам. Аз съм сигурен, че в даден момент ще разберем и ще знаем и къде трябва да включим, къде е по-дълбоко. И сега тук долу ми изглежда дълбоко. Това ще пусна якото 4x4, да не изпаднаме тук в някаква... Дадахме малко повече газ, повече обороти да дига. Леко, леко, леко. Та на къде? О, тук
тук през дълбокото. О, шит, братле. О, шит, бро. Дай газ, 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 газ. Айде, давай, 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 моето момче. Добре, тук мога да успокоим малко диференциалите, макар ще са добре. Леко. Чакай сега. Малето отвътре нищо не се вижда, бе, братленце. Затова сме отвънка, защото вътре нищо не се вижда. Дай газ. Супер сме, давай. Тук моля да малко да изключим това, давай. Да си починат макар, да. Те не прегряват, за момента са супер. Леко тук, леко, леко скалниците, тук да не оставим някой калник. Представяш се, братле, даваш си колата на някакъв майстор и майстора вика, да, няма проблем, ще оправим, и следващия момент е кара по магистралата с 200. Или тук я прекарва през някаква гора, няма проблем. Е, дали трябва да я пробваме, брат, дали трябва да я пробваме, кога пробваш, братле, ти я съсипва. Той иска си живота с 5 години, тя е без това е на 20 години кола. Става, слабо, леко. Е, то в тези храсти аз не мога видя нищо. Аха, добре, добре, ние го направихме, това е доста по-лесно от другото. Айде, край. Дърпни ръчната. Хе, да няма пак. Мърдане назад. Де беше, мили мой, тя си 12 минути. Айде по-бързо да видим какво става. Ще направим ли това мод на това демо? То е много дълго, бе, братленце. Право е... Spend points to learn new skills. Няма проблем. Направихме ли го готово ли? Сега пак, как каже пак, е, виж какъв е проблема по колата. И аз ще му кажа, братле, виж сам, оправи се, спасявай се, аз нямам нищо добро. От мъж, аз го направих. Явам какво съм щупил. Има някакви щупени работи. Toyota. Така, супер сме. Кефиме това, че стават, не трябва да сме супер подробни тук с измиването, просто нещата се случват, което е окей. Я се качу отгоре. Къде да правих сега? Отдолу ли някъде не съм минал? От калниците не съм минал. Показах, че играта не била подробна. Ай, стига, братле. Сериозно ли трябва и тук и под калница да мина? Я да видим какво искате от компютъра. Дай да докараме тук тази кола.
Тед, още ли имаме? Никога не бега никакъв have received new message. Така, behind me, Patrick, I have more proposal for you. I know you couldn't know the forest bit, so I thought you might be able to take care of an issue last month. I lent the car to Stuart, the richer boy, and always received the car. I don't know that this much from Stuart, but we look for the boy for a week, and we haven't found the car until now. Imagine he looked, he was overgrown like a caveman and worse. If you manage to find my old Mushibi, you can keep it. Митсубиши ще търсиме в гората, мили мой. Обаче, наистина, ако се паря всичко за това видео, ако искате да продължим тази игра, пишете долу в коментарите. На мен наистина много ми хареса. Да, не знам дали ще купим и ще играем цялото, но ако има голям интерес, ако има интерес към тази игра, разбира се, защо да не я купим, защо да си направим още едно приключение тук в Off-Road Mechanic Simulator, в което да си разцъкваме някакви части, да ходим на разни мисии и да си правим джиповете мега яки. Не знам, мили мой, както казвам във всяко видео, ако ви харесва, насейте лайк, оставете коментари, не забравяйте да се абонирате за канал, ако искате да гледате още много други клипове. За мен е огромно удоволствие да запиша такъв, когато имам време, да поиграя, да избягам малко от реалния живот, да се шибна тук в виртуалната реалност. Разбира се, вие бъдете добре, бъдете отговорни на пътя и ще се видим в следващото видео. Айде, чао! Живи и здрави!